Няма емизим, яш. Абе, човек, не мога, бе, разбираш, тръгвам да ем, ми става лошо. Анорексия! Анорексия! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Gartic Foam. Играта, в която всеки от нас дава по една дума и след това рисуваме и познаваме и рисуваме и познаваме, докато не стане пълен мишмаш. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Да напомня за всички, които не са гледали клипът на Ome TV във влог канала. Ако сте го изпуснали, линкче към него ще откриете долу в описанието. А, и още нещо преди да започна е, че утре ще бъда наживо в стрим канала, така че ще ви очаквам, нямам точен час, най-вероятно ще бъде след 18:00. А сега ви пожелавам приятно клиране. О май гад, какво се случва? Таблета ми. SOS. English или... Български, български. Ай, за другия път може аз да взема таблета, ако го намеря къде е. Аз мога да прибягам. Е, не мога да прибягам. После. Другия път. Другата игра. Ай, да не го направите добре. Добре. Holy fuck, защо бе хора? Какви сте извратеняци? Вие не мога да разбера. Никой няма го познае. Това ще е Пепа. Oh shit. Вай. Опа. Може ли да го направя обратното на това, което трябва? За... Мари, сум с пълзет не трябва. И в този времето свършва, трябва съм по-бърз. Еми. Как свършва, бе? Няма време. Оле, това го помня аз. Аз съм толкова дърт. Няма време. И се изпаща това. Минута е много. Соня дядо. Дето му забравих името. Моя дядо! Това е готово! Лема. Брат! Дано познаете какво е! Ей ми, код такова? Ужас! Децата са изпочвали. Добре, че имаш контрол за така. А, не, без такива. Не. Съжалявам. Бързо няма време. Ужасно е най-грозното нещо, което съм правил. Мадре мия! Абе, май се получи всъщност. Ще видим накрая. Не, бързо нямам време. Yes! Не могаш да... Десата се изпашат от това, ако го видят. Какво е това, бе? Мале, брутално е! Значи ще да сложим закон да не се пише никакъв текст. Аха, кажи го, то тука има да не казвам. Ужас просто. Ей, така да ще го направя. Добре, браво. Трябва да мога да го направя лесничко. Правим това. И оттам нататък е лесно. Ся. Лесно, ма дали ще го направим е друг въпрос. Не. Аз така мисля. Той имаше някакви и такива. Добре, брат. Ма, що с таки цветове гнусни, бе? Може да си слагаш допълнителни цветове, ако искаш, ако тези не ти стигат. Знам много, бре. Добре. Оп. Бати, как умира, братко. Не, това няма как да случи. Нещо не му стига въздух. Гледай го как умира. Смъта, колега. Това малко го направих кривогледо, ама... То сега, къв цвят е точно? Цвят на лайна? Я, баба, буквално цвят на лайна, човек. Я ще направим още едно такова от другата страна. О, дори да много познаете какво е това, защото... Еми, аз много се надявам. Би трябвало моето да го познаете. Така. До момента мога да кажа, че...
всичко, което съм нарисал, би трябвало да може да го познаете, ако някой не изтроли. Оп. Еми, нарисувах това, което трябва да... Уш, дай. Стои, че... Давай. Но, но, ще доволя. Прилича на това. Можем да добавим малко по, ей така, 3D ефект. О, да, let's go! Аз със сигурност не прилича на това, което трябва да е. Не! О, не! А, моля? Това ся! Кое животно е? What? Добър, че чакай, това харесваме. Добре. Знам, някой просто много се налива. Брат, това не е кон, това не е кво. Знам кое е. И аз май знам кое е. А! О, на мен. Защо на мен? God damn. Мале, вие сте пълни психопати, брат. И по-зле е било. Не, не, по-зле от това няма на къде. Ама мога да кажа, че се получи, май. А! Тъмън го казах. Значи не се е, така ли? Чакай, бе. Само това, което исках, не е. Проблем. Аз това много не знам как изглежда, ама... Абе, така да бе. Така ще направим. Въпреки, че то няма да се рисува повече, така че... Абе... Ле-ле! Ме окей, не, но... What the f... Просто случва само, бе. Аха, именно. Някой май ме дърпа, не знам. Да, може и две да е. Това... Мама кеф как на някои от рисунките се отделих, така живота се провали да ги нарисувам, другите съм някакъв. Уф, гранда финале. То това беше гранда финале, така. Добре. Ля-ля, ужас. Я да видим. О, висъхни. А, добре, да, на тебе почнем. Монстър, еле-еле, при тебе ли е дошло? Добре, добре. Харесва ми. Купрей, стоя... Сашко го е познала. Това е пръстен къв душ. Къв е кринджър. Води направо Батман, брат! Ти е прилип. Батман. Слепец. What? Чекай. Да, това... Добре, това ми видях. Браво, Сашко! Браво, Сашко! Кое по правото ужасно изглежда. Не, ти се разбереш. Кое изглежда ужасно. За втори път. Каби! И сега видите защо. Кое това, бе, брат? Ужас. Има задница на птица човка. Ако не трябва да връча карта. Трябваше да цензурам. А той цензурал. Добре, до сега 2 от 2, не мога да повярвам. Скуби-ду. О, чакайте тук, тук искам да гледате какво става. Бъдете наркомана. Ама, чакай, чакай! Чакай, чакай! Чакай малко! Що хубаво е така, бе? Кое? Обича някой палец!
Лъкни! Главата на Скуби Дупчиния. Това е анте. Ай, как умира! Ази мавка. И кактус. Добре. Добър кактус беше. Аз тук исках да направя кактуса от Brawl Stars, ама нещо... О, добре, сетил се, аз точно това чаках. Еме, не го направих обаче. Направих си обикновен кактус. А, е пак? Калайн. Калайн кактус, ясно. Той е още по... Бах ти бебешкия кактус, брат, family friendly. Както са ти като го полееш? Куче, да, марихуана, Куче! Скуби да ясно. Мисля, че трябваше да оточиш тръстението, какво се чу. Не. Браво, толкова се чудех какво е. Помислих, че е прасе. Магарето Юри, това. Това не е колекционерски. Браво, бе, Сашко. Кон. О, не. Домата на градина. Това от какъв зор, бе, брат? Това нещо не е. Той е твърде много е фармил в ролплей. Е, сега искам да го видиш, моето. А мога сервер на домати. Тук съжалявам, моето е по-добро. Защо е по-къс? Много ступена луната! Бах ти задния двор! Е, бах ти тъжа си! А тук имаме, само да ви кажа, че това има контекст, който ще посна в Дискорда. Вау! Това ли гниво, бе? Това ли гниво, бе? Баба с сладолет. Изкарали ли сме го до края? Не, защо го води на къишка, бе, брат? Не намери къде да го държи. Той нарисувал грани, брат. Откъде почнахме, докъде стигнахме? Рева. Готи, геш да нарисува това, което ти искаш. Да. Айде. А. О. Моля. Добре, може би се получи тъй. Стигай, няма прокана и пак. Няма да се получи. Сега ще спре интернета. Ще спре... Виждам. Въй, това ще е много... Аз съм работил в телевизията като врачка. Мадре мия. Това да много познаете какво е. Колко е голям. Yes. Къде искам да го видя? Yes. Сам на живо вече данче. Проблем с дан. Така, тук му драскаме една светкавица. Горки. Тук правим малко така... Електрически. Електрически сто, това под къде? Оп. Ой, сложих му стак малко. Оф, много ми е трудно да не го направя. Чек, не мога да направя. Абортирам го. Нямаш време. Имам, мога да го направя, мога спидрана. Дежаво, хай да спим, давайте. Бате, тука сте певци, рапър и всичко друго, ама не и... Да спиме у вас сега. Сос. Така, еми, то друго, какво да направям? Брат, разкръчи са малко, бе. Сашко? Какво ти да го рисуваме? Капур от стара помощ. Така. Пак ми се чинеш. Абе, купайте си интернет. Еми... Който се сети, сети. Ще видим това в какво ще премина. Аз направих саботаж. Саботирах го на не знам кой го направим, аз саботирах тук, думата. Не се задържах.
Не, това... Това много ми харесвам, дано съм го оцелил. Искаш сега да ти отсаботирам думата? Отсаботира, е. Накърмят. Добре, аз това не мога, нищо не мога да прецена по това, брат. Смисъл, какво се случва? Мисля, че разбрах. А! Добре, защо давате... Чакай, че аз си мислим за едно животното от друго. Значи сте го познали? Сашко, май подсказваш твърде много, ми се струва. Аз не го казах! Влади, оле, не викай! Мале, това го бех забрал, как зие. Да, това много зяе. Аз ще го направя ето така. Е, този звук, дед го издаваш така, ще се чуй като ти отхапа кръката от кацулета. Ой, яде семки, да се задави дано. Благодаря! Така... Майко, сега ще го сризля. О, не. Аз ти е дрънкал. Кво се раздрънка? Анализира ти. Това да е ти училище. Е, добре, хубаво го направих, май. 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 Аз чакам 3 минути в момента, просто да свърши времето, защото съм готов. Ай, сте толкова. Ох, майко. Мама кефи отстрани рекламата на Домино с пица. Да. Добре. Сус. Отде те скилове за рисуване, бе? Оле, майко. Ау! Сега... Това ми е много интересно, дали ще успея да го направя. Това ще го направя троларско. Най-вероятно ще мога, но искам да видя... Като всеки път. Колко яко ще стане. Интересно. Не мога да повярвам. Магията се развали. Ка? Ай, ще ви топ. Аз съм сигурен, той готика му магиса. Как върви при вас, Ладури? Зле, много зле. Беше ми тихо и самотно. Имаше един човек, дет не искаха да идва там с нас на едно място. Аз викам, споко няма да дойде. Тя ми пиша с 5 минути споко, той се отказа. Аз викам, брат, магията работи. Да. Мичо си гледам с други очи. Аз от сега казвам да бъде патристоян тич. Тя очите са за време, нали знаеш? Гледай докато можеш. Докато не ослепеш. Така. Еми, готов съм. Чакаме. А, да, готов е. Ей, това пак това трябва да е. What the fuck е това? Оле, как се казваше тоа? Да. Не сме ли малко далеч от това? Кое е това? Не. Няма значение кое. Днеска само мък. Днеска само мъка, да. 4 реда. Така. Опса. Опала. Ех, той е Дискорд! Изхвърляте го! Ей, Сашко, чао, гарче! Прави тука заклинание, човек някак. Бате, това прилича на енот! Ако важи за скарата, няма проблеми, давай го. За друго го... Докато светя това, то нямам цветове от... Изглежда като много-много лош енот. Като си избереш цвят и... Голямото цвет... Това с цвят имаш повече цветва. Ех, 3D ефекта не ми проработи. Тук е 3D... Аз тук се отвърв да направя нещо, види 3D ефекти ми прете. Знаеш кога се отказвам, брат? Чакай, нямам време. Ту, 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 времето свърши. Времето свърши?
Не. Аз бом да приемаш, времето свършва. Шефът за 2 часа съм преплатил за шефа, не? Така, айде да видим сега какви глупости сте направили. Нито една глупост няма. Мама, ето го. Кой го е направил? Монстъра. Браво, монстъре. Човек, как резултате толкова зори? Ако не сте го изкарали до края, сте убийци. А май го изкараха. Аз това съм сетих. Майко! Важи много добре. Аз мислех, че това е саботаж, пък не е било. За това за първо го. Аз мислех, че прави обратната. Нищо. Пак поне сте го познали. Добре, че е било финала. Хареса ми то смърф. Комоцки варам. Ама, ей, изкаране до някъде. Така. Монстър, Сашко, мога ли да питам, къде са му задните крака? Може, че да ги рисувам. В другата посока. Първоначално се зачурих дали не е някаква мутирала змия. Е, това вече е гущер. Как си го познал? Това е крокодил вече. Нали си на вишка? Еволюцията просто. Значи от варан на малко гущерче изведнъж на крокодил. Врата еволюция. Това знам докъде е стигнало. Докъде? А сега ще видиш. Перфектната тиква. Тази е хубава тиква, да. Аз съм опитах да направя нещо подобно. Абе, много подобно е. Тиква. Тиква. И даже вътре са такова, да. Ето е моята, GG. Айде да видим следващата. Това горе-долу също се е запазил. Фъй, браво на Готио. Не се задържах. Браво. Трябва да го оправя. Казах, че го оправя. Виж го добре. Тук е само сок и някакви две краставички. А, бутаски си ли краставички? Краставички в буркан. Ама киси ли бе? Бяха кисели. Добре. Монстър като каза за луки такива работи и се сетих. Големи буски не на лица. Това никъде не съм го видял. Това нещо не съм щастлив. Не на лицето и точно на лицето. Не знаеш, че му лицето. Аз бе такъв човек. Смисъл. Не знаеш, че му на лицето. Аз тук съм го направил да правя и дал му оттаска. А, не е фейк, пъщ. Стегля не. What? Съжалявам. What the fuck? Наркоман? Леле! Брат, това е причина, Джони, браво! Интернет в кофа. Ела и разбери, какво е това, брат. Някой е разбрал. Гаден рутин. Как е? Как си го разбрал? Е, каква антиреклама? Безплатна реклама. Мога ли да питам това ръката или хубота му е? Нищо друго, май. Не му работи. Нека ми не му работи. Това никъде не съм го видял. Това и аз. Къде е понито? Чакай, това трябва да е пони. Нарисуваха къмбинга. Чисто на Аладин. Не съм го видял, Филип. Ясно. Ама всички ли са нарисували червено килимче? Еми, хората явно други килими не са виждали. Летящо килимче. Това е черга, бе. Ето е, много розово! Е, добре.
И гранде финале, какво си дал, инфуенсър? Ще те убия! Даре ми го на мене! Що е много добре? Да, само на тебе. Той май се е врътнал. Я да видим. Ей, добре, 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 справил съм се. Виж, поне съм го написал правилно. И какво става? Вугър на пътя. Леле! Същото нещо. Ай, чекай, офер. Има контекст, има камера. От инфуенсър на сумист. Добре, добре, изроди. То си някой мукбанк канал. И така, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.